Днес отново започна ежегодишният маратон в град София, който се провежда вече доста години, само че тази година е един от най-мащабните маратони, които са правени в София. Над 8000 участници от 66 държави. Заедно с Рексона решихме да вземем участие в маратона и да направим първия по рода си подкаст в движение. Подкаст по време на маратон, който познаете как се казва. Казва се Тичащият подкаст. Точно така. Познахте. Семпо, но много точно, защото ще тичаме и ще си говориме с някои от участниците. Имаме гости, с които ще си говориме защо са решили да се включат, за предизвикателствата в живота, защото всеки път, когато аз лично тичам, това е предизвикателство за мен. Вау! Колко много хора! Успех! Айде да започваме. Така. Ето го и първият участник. Радина, здравей! Здрасти, Радо! Как се чувстваш? Супер вълнуващо е. Никога не съм участвала в такова мащабно. Аз също, между другото, толкова много хора около нас, които тичат. Някакси така ми дава екстра стимул, че аз мога да тичам, защото по принцип не съм от хората, които го правят обикновено. Ти за първи път ли се включваш на маратон? Да, то макар и 5 км, аз съм бягала 5 км и преди в Пловдив, понеже аз работя в Пловдив. И през 2017 реших, че така трябва да почна да бягам. Обаче съответно с никаква подготовка, никаква информация, знаеки, че просто приятно ми е да се движа, обичам движението, такъв човек съм. И директ на гребната база, хоп, 5 км. На следващия ден 5 км. От първия път 5 км. Май така беше. Днес, между другото, бягаме 5 км. Утре участниците ще трябва да бягат доста повече. Най-дългият маратон утре е 42, така че желаем им успех. Аз лично не бих се навил. Ама чакай да ти кажа само за тия 5 км, които тотално това е супер глупаво да почнеш да бягаш директно 5 км. Много е неразумно. И почнах да имам проблеми с кръста. И от тогава още взето ми е забранено да бягам, обаче винаги в някакви такива инициативи бих се включила. Сега конкретно за мен е голямо предизвикателство съм тук, защото лятото имах една операция, която ме изкара извън движение за месец. Бях с патерици за месец и... Вау, това е било доста скоро. Юли месец. Как се чувстваш сега? Имаш ли някакво притеснение? Ще разберем после. Ще разберем? Да. Добре. Но е много приятно да съм тук, защото само движението ме кара така, се чувствам психически добре. Да, хубаво е, че се предизвикала. Надявам се наистина след маратона всичко да е наред. Аз съм на мнението, че е хубаво да се предизвикваме, разбира се, в рамките на разумното. Така че хубаво, че си избрала първия ден. Относно предизвикателствата в живота, като изключиме това, което тук що ми каза, което очевидно е, защото може би си постъпила малко, както се казва, неразумно, така че за всички, които може би ще слушат и ще гледат, разбира се, не започвате да бягате толкова дълги разстояния, защото, както в този случай, може да е малко по-пагубен. Аз също веднъж така реших да бягам малко по-дълго. Един от първите пъти, в които си казах, не, искам аз да побягам повече. Тип маратон. Направих 20 обиколки на един стадион и след това една седмица не можех да ходя. Пръстите ми бяха гръмне. Нямах проблеми с кръста, но очевидно без подготовка не е добра идея. Изобщо. Да. За предизвикателството за живота ти се занимаваш по принцип с актьорство, нали така? Да, не по принцип, направо. От колко време? Се занимавам. Откак съм завършила, аз съм завършила Театралната академия за филмово и телевизионно глупости. Какво? Чакай, надпис. Театрална академия за глупости, Национална академия за театрално и филмово изкуство. Леле, ужас как се изложих. Така да завършила съм специалност актьорство с драматичен театър. И откак съм завършила 2013-та, съм в драматичен театър Пловдив. И така, театри, телевизия. Какви предизвикателства има в твоята сфера? Оле! Кажи ми за най-скорошното. Сега ще кажа. Хората си мислят, че това е много лесно, защото го наблюдават всеки ден. Всеки ден някой гледа телевизия. Или всеки ден някой... Ще го бъде. Радно. И си мисля, че е много лесно, защото е много достъпно. Но истината е, че предизвикателствата са огромни. Огромни. Сега ще кажа и за последното предизвикателство. Бяхме на турне извън столични театри, извън София, в различни градове, няма да конкретизирам. И с много голямо разочарование за пореден път се сблъсках с
обстоятелствата, при които трябва да работят творците. Не казвам актьорите, а всички хора, занимаващи се с театър. Да. Не са само актьори в театъра. Обстоятелствата, мястото, на което работят. Как държавата не стопанисва добре театрите в България. Изобщо. Нашия театър Пловдив е едно огромно изключение от масовостта и останалите театри просто бедстват, казвам ти. Не мога да ти опиша за каква разруха става дума. Слава Богу, поне беше топло, защото сега е доста студено навън. Това са хората, които работят в театри. А зрителите, които искат да дойдат да гледат, те с какво се сблъскват? Хора сяката в залата. Аз знаеш ли, че не съм ходил на театър от сигурно над 7-8 години? Сега ще дойдеш. Да, ще те поканя. Ще ми кажеш кога и ще дойда в Пловдив, щом казваш, че там е една идея по-добре. И тук имам представления. И тук имаш добре? Да, имам 199 и в Народен театър. По едно. В какъв тип, как се казва, сюжети, ако това е правилната дума? Пиеси. Пиеси, извинявай. Не, ето ги първите, браво! Моля? Страхотни са, това са първите? Да, така изглежда. Те вече са завъртяли на кръговото. Хора, ние записваме и говориме даже. И на вас ви е лесно. Те не говорят. Ние заради това сме по-бавни, ние че сме от бързите. Пиеси, най-различни пиеси. Виж, сега ти като един начинаещ зрител, така ще те определя, ако ми позволяваш. Разбира се. Като погледнеш малко пиеси, ще се почнеш да се ориентираш в театралната обстановка в България и сам ще може да прецениш кое ти харесва, дали повече забавните сюжети. Много бързаш, Радо. Окей, извинявай. Явно имам малко повече тренинг от теб. Имаш. Не съм чак толкова начинаещ. И като да говориш. Да, всъщност това е ключовия фактор. Да. След малко аз ще поема щафетата и аз ще разкажа за някои предизвикателства в живота. Добре, супер. Но давай продължи ти с това, което питах. Виж, в много представления играя. Сега в момента не съм ги броила колко са, но са наистина доста. Имаме много добри спектакли в Пловдив. Най-любимият ми, който последно изкарахме Берлин с режисьор Стоян Радев и купчина ослепителни актьори, мои колеги. Това е комедия. Доста така забавно представление със своите стойности и послания. Това е много важно също да се каже, защото много често комедийните спектакли нямат добавена стойност. За съжаление, този спектакъл не е от тях. Се занимава с един период мрачен от близкото минало, който е представен по много забавен начин. И така, това е. Друго представление в Народния съзвездие. Това пък е съотнесено така леко в бъдещето. Може да се каже, че има съпоставка, нали, ако си човек, който чете и който гледа сериали, по някакъв начин напомня с тази своя особеност на сериала Black Mirror. Много изключително стойностен спектакъл. Значи, слава Богу, участвам в много добри представления на много добри режисьори. Съзвездия режисьор е Елица Йовчева. И третия спектакъл. Аз съм, да. Успех. Благодаря. И третия спектакъл, който е в София, който аз безкрайно много харесвам, е на Мари Росенхаус. Играем го в 199. Там сме 3 жени, играем 16-17 роли. Ще дойдеш да гледаш, ще се посмееш. Съпругата ми доста харесва такъв тип. Ето, ще дойдете заедно. Да трябва ми постановки, така че със сигурност тя ще бъде за. Вече с теб се познаваме, така че определено ме нави. Как се чувстваш сега? Вече бягаме, мисля, че около 10 минутки. Вече влизам в някаква... Влизаш в темпо? Някакво темпо, да. Добре, ти доста поговори, така че ще пробвам и аз да поговоря също. Аз това, което бих казал за предизвикателство в живота, е, че това, което аз съм се опитвал да правя винаги, когато съм имал такива, защото ти ги не казваш, много често се сблъскваш с ежедневните проблеми, свързани с твоята област, което е нормално, всяка една област има такива проблеми. При мен по същия начин, с снимането на видеа, с предприемачеството, с разговори с хора, с много неща, които изкачаш непредвидени. И това, което аз винаги правя, е, че пробвам да се върна към начина на мислене, който съм изградил от спорта. Защото аз още от малък... От кое? Не чух. От спорта. От спорта? Защото още когато бях на... Мисля, че бях на около... Стой, развърза ми се обувката. Окей, правим пауза. Не правим, давай. Продължавам добре. Да. Когато бях на 12 години, тогава за първи път започнах да тренирам малко по-сериозно. Започнах с баскетбол, в училищния отбор, след това карах от тези малките колела BMX за правене трикове доста години. След това влязох в фитнеса с тежести
започнах да тренирам, защото имах един период, в който Извинявай. може да има някой спринтьор, не маратонец, който да ни отнесе. Извинявай, Радо, се те прекъсва много неуважително. Не, няма проблем. Да. Имах един период, в който играех супер много компютърни игри. Най-вероятно теб не ти се е случвало, защото при жените това е голяма рядкост. Ама не, играех Need for Speed, между другото, доста. О, и аз съм играл. Аз се заребих по една друга игра. Но както и да играх 15-16 часа на ден, и родителите ми супер много спрецениха за нещо, защото знаеха, че по принцип нали харесвам спорта, пък изведнъж отида в другата крайност. По цял ден на стол, компютърни игри, агресивно състояние заради игрите. Сериозно? Да, много лоша храна. Се държа? Много зле, много зле. Просто нещата тръгнаха надолу. И майка ми вика, момче, сега ще се запозная с един мой приятел, културист. Отидохме в залата, направихме една тренировка заедно и аз супер много се зарибих, защото си го представих като една игра. Как всъщност нали играх игрите на компютъра, си казах, това също може да игра, в която има различни нива. Така че за мен спорта, по-конкретно фитнеса, нали, тренировка с тежести, се превърна като някакъв вид игра, в която има следващи нива, имаш предизвикателства и разбира се, всяко следващо ниво ти се подобряваш и изграждаш качества, които аз лично бих казал, че не знам да има други, как да кажа, други сфери в живота, които могат да изградат този тип качества, както спорта изгражда. Кои имаш предвид като качество? Дисциплина, като това да знаеш, че е нормално да има трудности и че всъщност трудностите са част от това ти да разгърнеш максималния си потенциал и да се подобриш. Защото примерно отиш в фитнеса, нали буташ примерно на лежанката или клякаш с определена тежест и го правиш по такъв начин, че да се предизвикаш, за да можеш следващия път да направиш повече от това. По същия начин най-вероятно избягането, въпреки че аз, нали, както очевидно разбрахме, нямам много опит с бягането, но съм сигурен, че и така. Мислиш ли? Да. Чакай само да те питам, спорта, да кажа нали, своята гледна точка. Спорта помага и изгражда. Несъмнено, обаче не е само той. Ето, примерно, математиката. Изобщо на всяко едно нещо, на което човек е посветен, изцяло посветен, в смисъл, в който разбираме посвещението. Да, да си кажеш, това ми е помага за това ми е целта в живота, искам да се подобрявам това нещо. Поставяш някакви цели и ги гониш. Ага. Ти какви цели, примерно, си поставила в твоята област? Има ли такива, които си изпълнила и са били големи цели? Може да ми кажеш малко за тези, които може би все още не си изпълнила, но са пред теб и не се отказваш да ги постигнеш. Знаеш, парадоксалното е, че аз цели в моята работа много трудно си поставям, защото нашата професия е такава, че за актьорите говоря, теб те избират. Не избираш ти, когато искаш да направиш пиеса или филм или така нататък. Особено в България. Знаеш, ако си представим в Холивуд, нали, че актьорите могат да изберат дали да участват в нещо или не, просто защото се правят по 500 неща на година. Тук в България изборът ти се свежда в това дали да участваш в нещо или да не участваш в същото нещо, а не да избираш между две-три неща. И по-скоро в моята професия гледам да видя какво ще ми предложи живота и да избера дали да се театрален живот или киноживота. И дали да се впуснеш в него. Дали да се впусна или не. Голямото ми изключение е спектакъла Съзвездия, който сами Селица Костова... Ох, глупости, това е, защото не е човек Костов. Сами Селица Йовчева. Имаш си пенки. И Ненчо Костов. Заедно направихме с тях тримата по моя инициатива и с това може да се каже, съм много горда и удовлетворена. Тоест това е проект, за който ти си проявила желание. Абсолютно, да. Ти си създала инициативата и си го направила заедно с други хора. Добре, не можеш ли да направиш други подобни проекти, по-големи от тези, които си правила? Мога, ама не ми остава време да чета пиеси. А това е основата. Да четеш, да си в крак се случващото се по света на театралните сцени. И така. И тематиките и проблемите. Иначе, извън моята работа, си поставям цели. Да. Госпожо, поздравления! Супер се справяте. Не знам дали говори български, може да не говори. Може. Вече разбира палец нагоре. Браво на жената. Така да е, поставям си цели извън професията ми, свързани с движението. Сега съм при едни страхотни момчета, Павел Начев и Димо Панчев, които се грижат изцяло за физическото ми състояние по отношение на движение, на сън, на храна.
както и за психическото ми състояние. Да, те двете неща са доста пряко свързани. Какво говориш? Направо неизбежно свързани. И така. Тоест, храниш се по-добре, имаш повече активност. Много. Това как ти помага при твоята работа, защото съм сигурен, че се отразява позитивно? Не ми се спи. Значи аз съм човек, който непрекъснато му се спи и е готов да легне навсякъде и да заспи. Тоест, борила си с хронична умора, да. Да, която при мен е в следствие на липса на натрупано желязо като запаси. И с правилното хранене, с правилната те наричат суплементация. Да, хранителни добавки. Да, Какъв тип неща? се получават. И с ежедневна мотивация от тяхна страна, защото никога не ме оставят. Тук за да се включа. Аз исках, обаче си казах това. Няма да го направя, защото не ми е възможно. Но все пак ги попитах, мога ли според вас, след 10 дни е бягането, ще мога ли да се справя предвид моето състояние, предвид коляното и кръста. Те казаха, ще можеш. А сега, виж какво трябва да направиш за това. Така, и се подготви леко. Да, подготвих Имаше колко? Една седмица горе-долу да се подготви? Да, 10 дни. Коляното как е в случая? Коляното е топ. Супер, защото по принцип това е едно от първите неща, които се обаждат. Да. Ако имаш проблеми. Аз също съм имал контузия на коляното. Извади ме от тренировките с тежести за една година. Беше много труден период за мен, защото представи си, тренирал съм 5-6 години, супер усилено, за да постигна някаква форма. Тогава бях супер зарибен от тема спорт и фитнес. И това сега беше целият живот. Сега не съм толкова много, защото вече съм баща, предприемач. Да, трябва да балансирам между доста неща и не е толкова лесно. Примерно тази нощ не съм спал, защото... Наистина ли? Да, дъщеря ми имаше хрема, горката, цяла нощ. Не можеше да диша, съответно и ние с майка и също не спахме. Но животът е такъв с предизвикателство, не винаги нещата се случват по план. Не всичко е розово. И тази конкретна ситуация с контузията на коляното ми беше подобно нещо. Психически ми беше много сложно, защото, както казах, 5-6 години, това ти е бил целият живот, да изградиш някаква физика. Отдал си се на макс, а в спорта с тежести, ако спреш, много бързо губиш резултати. Както се казва, малко така неблагодарен спорт. Вярно е. Да. Дори аз, която малко съм работила с тежести, нали, за няколко месеца, аз после и цяла година продължих да не тренирам заради заетост и болка в коляно. И тотално изгубих всякаква форма, като не говорим за някаква мускулна маса, която съм имала, която е, нали, без мъзнини и така нататък. Говорим за елементарни такива, как се казва... Постижения. Примерно тежести, колко вдигаш. Не за мускулатура. Тонус. Да, мускулната маса. Тонус на мускулатурата. Мускулна маса, функционалност, това иска да кажа. Да. Тоест да работи с това тяло за мен. Тялото трябва да се поддържа чрез, дори бих казал, ежедневна активност. Може да не е, нали, винаги упражнения или упражнения с тежести, може да е просто дори, как се казва така, лека разходка или лек джогинг. Това, което ние правим в момента. Защото най-малкото кръвта е важно да циркулира в тялото. Много е важно това. В времето, в което живеем, много хора имат заседнал начин на живот. Просто защото повечето професии вече са отседеш, както се казва, в офис или вкъщи. И хората просто нямат достатъчно движение. България е една от страните, по статистика, последно, когато гледах, с хора, които водят доста заседнал начин на живот. Мисля, че над 70% от хората в България всъщност не спортуват, не водят активен начин на живот. Което си е реален проблем. Ти знаеш ли защо бягането и въобще кардиото, как пряко ми помага на сцената? Сигурно не си се замислила за това. Аз ще ти кажа. Кажи ми, аз мога да ти кажа някои мои предположения, ама ти сигурно си проверила вече. От опита, който имам. Всъщност, да говориш и да се движиш по сцената си е доста трудно. И всъщност, когато имаме физическо действие, може така да се случи, че, както сега, да изгубиш възможност да говориш. Трябва да спреш, така нататък. Тоест, ако се задъхаш, може да не ти стигне въздуха. Разбира се. Тренирането на сърцето е също толкова важно, колкото тренирането на диафрагмата при нас. Така че кардиозаниманията са много ценни за всеки един актьор. Защото и ти трябва да говориш силно, нали така? Да представи си. Нямате микрофони? Не. Повечето представления нямаме. Въпреки че в последните години нещата се промениха и има все повече представления, които да сме с микрофони, но като цяло нямаме. Представи си 15 реда и на 15-тия трябва да на последния ред. И толкова говориш настрани тогава.
Звукът се затова губи и ти се трябва разпуска. доста въздух. Да. Така че си Аз е съм доста. ходил на уроци по пеене. Знам, че това също може би е някаква част от живота на хората, които занимават с актьорско майсторство, защото те трябва да знаят как да контролират Абсолютно. дишането си, гласа си, силата, ще кажа думата на английски, говора, произнасянето на думите. Така че от тези уроци по пеене и аз това е, което установих, че диафрагмата и това да можеш да контролираш въздуха си е изключително важно. Както за пеене, за говора на сцена. Така е, наистина. Радо, виж, изкачихме се в тази безкрайна улица. Тук вече става равно и после тръгваме надолу. Ще ни стане малко по-лесно. Трудното мина. Аз бих казал, че се справяш супер. Мислиш ли? Да, предвид това, което ми обясни за контузията, която си имала и коляното и това, че си била лятото с патрици, нали така. Леко, леле. Виж, за малко и аз... Шахтите, никой не може да ги предвиди За тях. малко и аз да сложа патерици. Дай си Боже. Не. Да, но съм впечатлен. Браво, супер се справяш. И доста говори. Да. Мисля, че тук в това бягане никой не говори толкова, колкото нас. Това не е работата. Затова се казва тичащия подкаст. Тичаме и говорим. И само да кажем, че то сигурно не се вижда, обаче ние бягаме по мокра настилка, което също е голямо предизвикателство. Да не се прибие човек. Да. Лятото се изсипах на един сипей планината. Тък му бях възстановила, тък му бях тръгнала без патериците и се изсипах на един сипей. Заболя ме. Беше много гадно. Ама нищо. Когато си поставяш цели в живота, независимо нали, в каква област е, кое е първото нещо, за което се сещаш? Може би, примерно, са хора или са някакви твои лични преживявания, които се носят твоето защо. Това е един въпрос, който питам всеки един човек, като ми каже, искам да постигне дадено нещо. Какво е твоето защо? Много рядко се сравнявам с каквито и да е хора. Успели, не успели. Така нататък. Аз имам представа за тях, следя, интересувам се от другите актьори по света, другите професии по света, спортистите безкрайно много се интересувам от начина на мислене на спортистите, защото за мен начинът им на мислене е много различен от на повечето хора, за да постигат тези успехи. Със сигурност, да. Обаче винаги аз някакси вътре в мен знам кое е правилното и знам каква е моята лична мотивация и знам, че просто искам да го направя. Аз съм много инатлив човек и понякога постигам нещата само защото някой ми е казал, че не мога да направя нещо. Така, това е. Страхотно. Благодаря ти за участието. Останат се да потичаш още. Тичащия подкаст. Чакай, че не мога да догоня. Ти вече коя обиколка правиш? Не Ти знам, вече приключи? 50 км вече на 5, да. Това е първият, как се казва? Първият, който финишира. Първият, който финишира днес, прави втора обиколка специално за тичащия подкаст. Да, за да може да си говорим. Здравей, Юлян. Джулиан. Окей. Нищо. Добре. Ще ми простиш, виж, това ми е първият тичащ подкаст, така че нормално да правим грешки. Кажи ми ти как си сега, щом ти е първият. Дай да намали малко темпото си много бързо, брат. Извинявай. Как е? Чувствам се добре. 2 км и половина горе-долу са това. За колко време вече го избягахме това? Знаеш ли? За 20 минути горе-долу. 20 минутки, добре. Не те излагам тук. Това за мен е рекорд, между другото. Да. Но се чувствам доста добре. Пръстите как са? Не го правя. Пръстите най-вероятно ще се възстановяват 3 дена. До края на маратона им слагам още бонус 3 дена, така че общо 6-7 дена ще им трябва възстановяване. Знаеш, тялото заздравява, но и психиката с тялото. Ставаме все по-здрави. Мисля, че доста може да ми споделиш за това, защото ти си бягал, не знам колко наскоро, но прочетох, че си бягал 100 км. Без да спреш. Да. Впечатляващото беше, че аз бягам от октомври. Браво! Здравейте! Браво! Аз бягам от октомври миналата година. Тоест този месец прави една година, откато бягам. След първите ми 6 месеца, откато почнах да бягам, избягах първите 100 км. Още на първата седмица, когато започнах да бягам, аз бях 90 кг. Много лоша форма. Никакъв мускул, нищо. Аз правях да спортувам 2-3 години. Си? Сега съм 82-3. Ти си доста висок. Да. Доста. Доволен съм. Искаш още,
Да, разбира се, винаги искаме още. Чакай, забави малко темпото, не мога да настигна. Да, на първата седмица избягах 35 км. Да, така отстрани, да се видиш на камерата. Да. На първата седмица колко избяга? 35 км. Откакто започна да бягаш, на първата седмица 35. Една седмица бягах, след тази седмица, един понеделник реших, че бягам така 3 часа. Наведнъж? Наведнъж, да. След това трябваше да се обажда на мой приятел да ме взима направо. Не можех да ходя. На другия ден се върнах на стадиона, пак и бях, пак 10 и така продължих, докато не стигнах до тук. Добре, виж, тялото е интересно, явно е много индивидуално нещо, защото с Радина, с която си говорих малко по-рано, каза, че първият път избягал е 5 км и си контузил кръст, много ме е заболял. Пък ти общо взето най-вероятно си имал просто мускулна треска, след това се върнал и си продължил. Буквално, да, буквално това беше, ама разбира се, аз съм спортувал много неща цял живот. Това ще те питам, защото явно ти имаш опит със спорта. Да. Какво си спортувал? Разкажи малко. Ти знаеш, че вече разбрах, че си бягал баскет, че си тренирал баскетбол. Да. Аз съм тренирал и аз баскетбол, футбол, бокс. Това са все спорта, които малко или много ти трябва кардио и трябва да правиш кросове. Да, в този случай разбирам защо си успяваш от първи път, като почна да бягаш 35 Но имам статистики, които са буквално си спомням как съм се мъчил на 4 км да ги избягам за 20 минути. Мъчение беше. Човек, аз в училище, като дойши време за 600 метра, предполагам си бягал, нали? Да. Това си беше част от физическото. Правяха ни такива изпити от време на време. Абсолютно, да. Аз бях един от последните. Въпреки, че, нали, аз, както ти разбра, съм тренирал баскет. Да. Карал съм колело, обаче издръжливостта ми не е от най-добрите. Сега даже случайно, че издържам толкова и дори говоря. Браво. Така че се радвам. Горд съм с тебе, 600 метра един от последните бях. Пак си бил от последните, защото аз тогава бях с наднормено тегло. Тия нормативи ставаха примерно 7, 8 и 9 клас. Бях 93-4 кг на височина 1,70. И тия нормативи, добре, че преди това съм играл баскетбол и учителя ми по физкултура беше и треньора по баскетбол. Да ми прощаваше и не ме занимаваше. След това вече 10 клас отслабнах много бързо. Издължи се, очевидно. Да. Не. Реално аз отслабнах за 2 месеца с 15 кг. Какво направя, за да отслабнеш толкова бързо? Тренирах по цял ден. И включително бягах и посред нощ. Като се прибера, нали, училище, отивам на фитнес, след това отивам на 2 тренировки, ходих 2 училища по баскетбол тогава. И се прибирам към 12 часа и излизам да тичам посред нощ. И съм бил примерно 9-10 клас. И то оттам. И добре, родителите, какво ти казаха? Нищо, аз съм живял с баба ми. Да, това е лек живот. Никой нищо не ти казва, което си има и минуси, разбира се. Само те хранеше и нищо не ти казва. Да. Примерно, сега хранеше и с храна и може да ме похранила малко така, ако не съм слушал, ама общо взето да. Тук вече правиме победоносния завой, май. Това е на финала вече. Май да. Леле, много съм бързи. Ще ударим ли едно спринтче накрая? Абе, за спринт? За експлозивност. Не да имам ти. Няма. Кажи сега, ти на колко години си и какви са целите, които са пред тебе? Защото си доста млад. За някои хора, може би... Аз първо си мислех, че между другото си малко по-възрастен, може би, защото така си по-масивен, по-висок си. Да. Но си само на колко? 26. Да, по-възрастен. Мисля, че си на 30. Да, аз имам дъщеричка, между другото. Вау, окей, на колко? Да, ти кажа в това с възрастта. Тя е на 2 години и 8 месеца. Браво, ти е жива и здрава, моята е на 1 годинка. Сериозно ли? Да. Браво, татков, ти не бягаре. Браво. Добре, така да кажем. Целите. Детето. Да. Можем ли да кажем, че е една от главните причини, поради които спортуваш? Всъщност, реално това за спорта не, защото винаги съм спортувал. По-скоро, още съм дете на Едика кой си, нали? Ме прави спортист вътрешно, но всъщност веднъж бях завел дъщеря ми да бяга на стадиона и след този момент някакси ми се заби в съзнанието и на следващия ден си казах, аз ще дойда да бягам. И отидох на стадиона и всичко друго. Останалата история. Всеки един ден след това съм бягал на този стадион. Беше тегаво, нали? Това става в Русе, на градския стадион. Там избягах тия 35 км, които казах 3 часа, след които не можех да ходя. И да, общо взето, тя е причината да започна да бягам. Да се върна към това нещо, защото малко или много, както казах, съм бягал винаги, ама не много. Тоест просто има си момент, в който се отпуснал и след това се върнал и сега постигаш доста сериозни цели. Коя е най-голямата ти цел пред теб, свързана с спорта? И най-вероятно с бягането?
Да, със сигурност ще е с бягането. Сега целя се 150 км. По принцип знам, че мога да ги избягам. Не ми е проблем, не ме притеснява по никакъв начин. Просто гледам за аудиторията ми да го поддържам интересно. Защото ако избягам 300 км, после какво ще ги впечатля? Трябва да има градеж, както се казва. Абсолютно, да. Постепенно. Умни хора сме, навсякъде има маркетинг и позициониране, така че... Ти с какво се занимаваш отвъд бягането? Точно с това, с маркетинг. Какво точно с Реклама. маркетинг? В рекламна агенция ли работиш? Не, за себе си фриленсър съм. Окей. Да, работя с няколко бизнеса и в случая вече го правя за себе си. Създаваш съдържание тип UGC? Да. Не. Става на въпрос, по принцип съм графичен дизайнер. Окей, по-скоро менежираш Да, абсолютно. брандове, социални мрежи. Да. Яко. Кампании. Така. Но сега вече го прави за себе си, което променя нещата и ги прави много по-сладки. Да, времето, в което живеем, социалните мрежи са нещо, което дава много възможности за развитие и споделяне, разбира се, на позитивизъм, на целите, които са пред тебе и процес на постигане на тия цели, което вдъхновява много хора. Аз видях, че се справиш супер в социалните мрежи, впечатлен съм. Видеята ти са доста забавни и в същото време надъхващи. Да. Конкретно за твоята сфера, така че браво, продължавай. Много ти благодаря. Историята за това нещо е, че с един приятел си стоим на дивана и си казах: добре, почнал съм да бягам, защото аз имах 100 последователя в Инстаграм, заключен профил. Аз даже от 20 години, от 20 годишен до 24 нямах Инстаграм. Нямах социални мрежи. И си бях направил, имах 100 последователя, които са ми близките приятели. И си качвах как бягам някакви сторита, примерно. Бях пуснал един вод, колко да бягам, 10, 20 или 30, примерно, като бях напреднал 2-3 месеца в бягането. И оттам нещо ми дойде идеята да го отключи този профил, да започна да качвам и стоим с един приятел в тях. Стоя на този диван, неговия прословут вече. Си викам, аз почвам да занимавам с социални мрежи. И той вика: давай. И е останалата история. Значи пожелавам ти да станеш като един от моите първоначални инспирации, така да кажем, вдъхновения за развитие на социалните мрежи за спорта, Ник Бер. Той сега занимава с бягане. Също като теб, така ще ти пожелавам да станеш като него. Много ти благодаря. Българският Ник Бер. Много ти благодаря. Така. Разкажи ми сега за някоя твоя ситуация, която си имал в живота. Може би нещо наскоро, за което се сещаш. И как си го преодолял, защото нещо, което искам да оставим хората, и не просто, че е важно да се движат, но и да им покажем, че връзката между спорта, активността и трудностите в живота, както тук има трудност, особено аз в момента. Да, наляво направя Да. лекичко. Каква е връзката? Широко. И как ти помага на тебе? Разкажи ми за някои скорошни предизвикателства. Предизвикателство по-скоро психически, защото това, което се занимавам в момента и това, което давам на хората, ми коства време с дъщеря ми в случая, защото тя е в град Русе. Аз съм в град София, понеже дори и това се води като ангажимент. Да. И вървят един след друг. И просто няма възможност да я видя. И това е най-трудното в момента, защото няма значение 5, 10, 20, 30, 40 км. И на 100 метра да съм далече от нея. Това е най-тегавата дистанция за мен. Това ми е най-голямата трудност в момента, защото съм я виждал от 2-3 месеца. Вау. Аз съм реално съм участвал не просто като фигура и да се прибирам от работа. Аз работех от вкъщи, когато примерно от първата и до втората година съм я гледал много, всеки ден. Да. И винаги в смисъл не съм оставал без нея за по-малко от 2-3 дни. И сега ти липсва много. Да, абсолютно. Тоест това е нещо, което би казал, че като предизвикателство за теб в момента. Абсолютно. Чисто на психическо ниво. Да продължавам да се занимавам с това, което правя. Но пък ти дава стимул на това да продължаваш и да можеш да постигнеш в един момент, може би, как се казва, повече свобода. Да. За с повече време с нея. Ето това е, да. Ти пожелавам, да. Да, ето това е. Защото мога да се поставя в това. Разбраме на 100%. Не всеки би ме разбрал, но точно това е целта. Разбирам се, да. Разсъждаваме като мъже, крайна сметка. Каквито сме. И в момента го показваме. И искаш ли тогава да ударим един спринт? Ще го ударим ли? Да покажа. Ама чай, не му издухвай сега. Няма. Си много бърз. Добре. Айде, 1, 2, 3. Айде, давай. Дай малко азор. Айде. Една финала сме. Много добре.
Бях качил наскоро едно видео, което се състезавам с случайен минувач. И? Издухах го. Ако гледа това, съжалявам. Мале. Айде, финални метри. Дай ми малко шанс. Дай малко шанс. Не горки начинаеш маратонец. Брат, пази се. Леко. Шампиони! Взех му душата. Браво, добре сме. Аз мислих, че те минах. Добре се представим. Супер. Айде, още малко. Let's go! Yeah! Айде, честито. Честито, това ти е първият маратон, нали? Първият в живота. Браво. Ще видим дали ще е последния. Добре, нали? Брат, озорих се. Друго се, нищо. Не знаеш колко ползи има за сърцето и за тренировките в залата. Имайки преди, че съм тренирал в зала. Много е добре. Благодарим на Рексона, че ни предизвикаха. Да. Така, за теб не беше кой знае какво предизвикателство. Всичко е предизвикателство. Ти си... Така ли? Да, абсолютно всичко е предизвикателство. Добре, защото ми стори като сега ще изляза да... Не. Така, преди закуска загрееш малко. Все пак 150 км ще бягаш. Всеки един километър носи някакво предизвикателство. Имам предложение за теб. От София до Русе. Бягаш. Молете се, Пловдив. Първо с Пловдив. Колко е до Русе? София до 330. Добре, значи това ще е по-следващата цел. Директно при дъщерята. Да, Как се казва? по принцип, често си го мисля това нещо. Да мога да го направя това нещо, ако искам. Това мисля, че ще е страхотен завършик на едно такова видео. Да, ама ще видим. Леле, кърченцата ми търперят. Ама нищо, това беше идеята да се предизвикаме. Тичащия подкаст. Това беше интересен формат за подкаст, признавам си. И много предизвикателен. Ама тук, виж, стане традиция. Ако искате повече такива подкасти, било то с мен или с някой друг, който няма да се задъхва толкова, дайте палец нагоре на това видео, на всички останали видеа, които се споделят от епизодите, които направихме по време на Софийският маратон, който се провежда, мисля, че за 40 и някоя година. Ще го сложим на екран, не съм много сигурен за коя 40 и някоя година. Но виждам, че хората се раздадоха супер много. Има много участници. И цялостно за мен също беше супер преживяване да стана част от това групово мероприятие. Благодаря отново на Рексона, че ме предизвикаха. Благодарим им за това, че се включват като партньори и спонсори на подобен тип събития, защото без тях също нямаше да бъде възможно. Последвайте профила на Рексона и очаквайте следващите видеа.